Дами и господа, добре дошли в 2003-та. Познай кой е, ръцете горе, ръцете горе, ръцете горе. Знаеш кой е с този текст и тембър? Изкоста с пореден денгър. Ски колко натиска генгър. Цяло лято блъскаме по лостовете в центъра. Знаеш кой е с този текст и тембър? Изкоста с пореден денгър. Ски колко натиска генгър. Цяло лято блъскаме по лостовете в центъра. Още в корема на майка ми бях готов. Нямах търпение да изляза, ритах като Антон Петров. Родих се, настървих се, хищ не ми се ревеше. Даже рапирах на доктора, докато ме държеше. 22 лета по-късно ски и докъде сме? На плажа на лостовете ние тука се сме. Стъпилки, рекордьори, превъртяхме и Гинеса. Батю, ако не ми вярваш, погледни брат ми грузинеца. Без да забравя на такъв, дето не съм. Не очакваха да стана проблема, ето че съм. Виждат, че настъпвам, мъжливо го отричат. Хейте само в социалките, наживо ме обичат. Знаеш кой е с този текст и тембър? Изкоста с